Добре. Здравейте! Сега започваме нашата среща на 11.11. Както ви казах преди, аз избрах този ден, защото и то в последния момент се получи, защото отдавна исках да направя нещо. Като усетих колко е силна енергията сега около затъмненията, пак така много ми се прииска да направя нещо, но имам доста ангажименти и сесии и аз някакси до този етап съм се съсредоточила повече one-to-one sessions. Нали, човека да дойде, за да може да разнищиме всичко. И ето Галя видя, когато започнеш да водиш, да задаваш въпроси, тогава се получва това освобождаване. Виждаш каква е причината, корена за блокажите, за състоянията понякога, когато ги имаме и тогава по-лесно се освобождават. Но в крайна сметка пък искам и повече хора да се докоснат до това нещо. И тъй като енергията е много силна и тъй като вашето въображение е силно и може да разчитате на него, така че сега точно това е идеята, да направим едно пътуване към, към нашето минало, нещо, което в крайна сметка нещо се е случило там, в миналото, в този живот или в друг. Всеки според това, каквото му дойде от подсъзнанието. Ако не видите картина, не се притеснявайте. Аз ще се насочим към емоциите и чувствата, защото те са важни. Така че просто се оставете на думите някой път, пък ако видите картина и влезете там, не слушайте моите думи, ако бързам някъде да ви закарам на друго място. Насладете се и усетете, преживейте това. Просто действайте според вашия глас и вашето подсъзнание, защото аз сега, всичките, които ги виждам тук и в Икия, да, макар че точно не я виждам, с символите на рейки, чокоре, ви прави все едно да сме в един кръг. И всеки си усеща абсолютно енергията. Енергията на рейки, божествената енергия си преминава през нас, за да може по-лесно да се освободите и да се отпуснете. Това е целта. И така, повечето от вас са правили хипноза. Знаете, че няма нищо страшно в хипнозата. Това е, даже моите дъщеря ме съветва да казвам терапия, не хипноза, защото хората се плашат. Но при вас няма какво да се плашите, всички сте го преживели, така че знаете, че е просто едно отпускане на ума. Така че, за да може по-лесно да влезем в тази терапия, е хубаво да работиме с очите. Тук на 45 градуса, даже дори да не сте в хипноза, когато искате нещо да получите някакво решение, така да ви дойде бързо, погледа ви отива нагоре на 45 градуса, все едно тук към третото око. И там вече виждате, затваряте си очите и виждате екрана. Сега при мен, например, излезе една лилава топка, така лилава, индигова. Това е по принцип цветът на третото око. Но там винаги може да си виждате отговорите. Ако не го видите в момента, то ще си дойде. Така че, за да започнем с тази терапия, това е освобождаването и по принцип малко работата с очите, за да може да се отпуснете в това състояние. Добре. Значи може да започнем. Само да кажа, ще мине в две части. Едното е отпускане, отиване там в някой спомен, който ви причинява някакъв блокаж, някаква болка, нещо, което не е радост и любов. А ние трябва да вибрираме в тази честота. Да отидем там, да го видиме, да го изследваме, да го почувстваме, да го изчистиме и след това да се заредим с любов и светлина. Това е целта на мероприятието. Така че сега се отпуснете. Който може да се отпусне, просто се отпуснете в едно удобно състояние. Да? Ще говоря като човек, защото и мъже ще гледат терапията, така че няма да отговоря в женски род, а по принцип като човек. Отпусни се и повдигни погледа на очите си нагоре през междувеждието. И се загледай в една точка нагоре, въображаема точка или просто точка, която виждаш. Дишай и издишай. Още веднъж дишай и издишай. И така, дишайки, ти се свързваш с твоята душа. Дух, душа, дъх. Всичко е свързано.
И с всяко премигване на клепачите ти се подготвяш за навлизане в хипноза. Още веднъж поеми дълбоко дъх и издишайки само затвори клепачите. Твоите клепачи са залепени като със лепило, заключени, запечатани. Ти се опитваш да ги отлепиш и не можеш. Опитваш се да ги отвориш и не можеш. Усещаш, чувстваш, че потъваш дълбоко в хипноза, в това състояние, където мозъкът манифестира. Сега отпусни мускулите на очите, отпусни клепачите, цялото лице се отпуска. Усети как езика докосва непцето. И така ти се свързваш като едно електрическо реле с твоята епифиза. Там, където е малкото слънце в твоят мозък. Там, където се осъществява връзката с вселенският разум. Насочи вниманието към своята епифиза и усети енергията, светлината там. И сега разшири съзнанието и се свържи с космическата енергия, с висшият разум, всичко, което е наоколо. Ти си тук и сега, но същевременно усещаш това разширение на твоето съзнание. И така, сега отпусни мускулите на корема, отпусни гърдите си, отпусни раменете. Раменете така се отпускат. Сякаш някой е свалил товар от плещите ти. Цялото ти тяло се отпуска, таза се отпуска, бедрата, краката се отпускат. Тялото ти е леко натежало и същевременно леко и ефирно. И в това отпуснато състояние просто отпусни брадичката си леко надолу и придоби усещането, сякаш гледаш от стълба или от балкон надолу. И в момента усещаш как ти си на стъпало 10, гледаш една стълба надолу и всеки мускул, всеки нерв в твоето тяло се отпуска, разхлабва и ти потъваш по-дълбоко. Сега си на стъпало 9 и 8, слизаш надолу по-дълбоко и потъваш по-дълбоко. 7, 6, 5, вече си на половината път, потъвайки по-дълбоко и по-дълбоко. 4 и всеки шум или звук, който ще чуеш наоколо, ще те кара да потъваш даже по-дълбоко. 3, потъваш по-дълбоко, навътре, към опознаване на теб самия. 2, отпусни се по-дълбоко, потъни по-дълбоко и по-дълбоко. Вече си настъпало 1, навлизаш в тази фаза на лекуващата хипноза. Отпусни се още по-дълбоко, потъни по-дълбоко, попътувай надалече и надълбоко. И със всяко щракане на пръстите ти потъваш по-дълбоко. 50 пъти по-дълбоко, 100 пъти по-дълбоко, навътре, в опознаване на теб самия. Ти си тук и сега, гледаш тялото си отвътре, но твоето съзнание е разширено и ти получаваш информацията и от космоса, от вселенският разум. И сега, за да ти покажа колко великолепен е мозък и как той винаги прави това, което ти искаш и мислиш, си представи, вие всички сте го правили това, но отново, представи си, че държиш един лимон, сочен лимон, отрязан на половина. Насочваш отрязаната част към устата си и дъвчиш. Усещаш текстурата на лимона. Усещаш сока на лимона в твоята уста. И какво още усещаш? Усещаш и слюнката в устата на базата на мислите, на вярването, което дадахме на мозъка, че дъвчиш лимон. Защото всяка мисъл, всяка картина, която имаме в нашият мозък,
произвежда физическа реакция в нашето тяло, произвежда емоционална реакция в нашето тяло. Затова е много важно какво мислим, какви картини поставяме там в нашия мозък. И сега, в това отпуснато състояние, аз ще ви поведа в вашите спомени, събития, да разберем къде, кога, как и защо се придоби този блокаж, който ти сега искаш да изчистиш. Помисли си, първо помисли дълбоко, още преди, може би преди самото участие, ти знаеш точно какво искаш да освободиш. Знаеш точно какво ти пречи в този живот. Физически, емоционален или психически проблем или блокаж. И се насочи към този проблем. Как те кара да се чувстваш? Какво те кара да изпитваш? Как се усещаш? Виж как се чувстваш на физическо, на емоционално, на ментално и на каузално ниво. И така аз твърдо вярвам, че ние не можем да поправим нещо, ако не разбираме откъде е дошло. И затова разбирането къде, кога, как и защо ти придоби това усещане, този блокаж още преди. Ти сега го усещаш, но той се е появил преди, е мощна сила и енергия. И сега ще броя от 5 до 1, 5. Ти се носиш в ярък спомен, картина, спомен от твоя живот, което е свързано с това усещане. Всеки знае точно какво му пречи, точно какво го задържа, точно кое е това нещо, което те кара, което те блокира да изпиташ любовта, умиротворението, радостта от живота. Отиди точно там, в това събитие, когато ти се чувстваше не себе си. 4. Изминават дни, месеци, години. Твоето подсъзнание пътува. 3. Отиваш точно там, в този спомен, събитие, усещане, ако не е от този живот, когато ти се чувстваше точно така. Все едно не си себе си. Нещо те беше блокирало. Имаше проблем. Нещо ти не беше приет. Чувстваше се безсилен, като човек, безпомощен, самотен, най-вече самотен. 2. Пътуваш. 1. Виж сега как като екран една сцена се разкрива пред тебе, точно като екран на телевизор. С затворени очи ти можеш да видиш това, което виждаш пред теб. И сега виж в тази сцена, в този спомен, вътре ли си или отвън, ден ли или нощ, има ли хора около теб, кой виждаш там и най-вече какво чувстваш, какво преживяваш, какво изпитваш. Свързано с този проблем, блокаж, който имаш. Ако си дете, виж има ли някой около теб или се чувстваш сам, самотен. Ако си тинейджър, отново погледни какво изпитваш, почувствай. Този спомен, това чувство е там в теб и ти го познаваш толкова добре. И сега, като един детектив, искам да видиш този спомен, какво изкара от този спомен, какви вярвания ти придоби от този спомен, какво си мислеше. Аз съм слаба или слаб, безсилен, самотен, никой не ми обръща внимание, всички ме отхвърлят. Всеки има своето чувство. И макар и аз да говоря сега, всеки от вас се изпада в състоянието, в спомена
И този спомен прониква дълбоко, но ти само наблюдаваш всичко това. Като екран на телевизор. Ти си главният герой, но само наблюдаваш. Усети тези емоции, те излизат на повърхността. Разгледай ги и виж, че това са емоциите отпреди. Понякога ние носим старите емоции. От миналото. Ние носим старите емоции от минали животи, от нашите предци в себе си. И сега виж какво вярване ти придоби от този спомен за този живот, за състоянието, в което си сега, и кажи, това не съм аз. Аз вече съм пораснал. Аз вече не бих позволил това нещо да ми се случва. Виж колко много си постигнал от този момент, от този спомен до сега. Колко неща си направил като човек. С колко много неща можеш да се гордееш. И заяви пред себе си наистина, това не съм аз. Това е малкото дете или тинейджър, който преживя всичко това, но сега е тук и знае, че не може да върне миналото, но може да направи бъдещето по-добро. Защото това, което сме сега, е нашето минало, а нашето бъдеще зависи от това, което мислим точно сега. Затова настоящия момент е толкова важен. И ти сега си точно в този настоящ момент. С твърдото убеждение, че искаш да промениш нещо. Че искаш да не допускаш този спомен, блокаж, трудна емоция, тъжна емоция, отново да бъде в твоя живот. Сега остави този спомен там в миналото, с твърдото намерение, че го оставяш само там, в миналото, че не позволяваш този спомен, да присъства като чувство и като емоция сега в живота ти. И сега искам да отидеш в друг спомен. Може да бъде от друг живот или от друго място. А как да отидем там? Представи си, че пред тебе има една сфера, такава прозрачна сфера. И ти влизаш в тази сфера. Първо единия си крак, другия крак, едната ръка, другата ръка, хоп, ти си в тази сфера. И сега политаш нагоре. Политаш, виждаш себе си как лежиш и ти е толкова развълнувано, приятно. Знаеш, че нещо хубаво ще разбереш, нещо интересно ще разбереш. Пътуваш и отиваш там в космическото пространство. Виждаш звездите наоколо, Млечния път, но не те е страх. Даже напротив. Това място е познато. Ти си ходил там толкова често, даже и в сънищата понякога ходиш. Но ти сега се насочваш към Акаша, към това информационно поле, в където се складира всичко. Всички наши емоции, животи, мисли, картини, всичко, което е минало през нашия мозък, а той е като един компютър, се складира в този огромен компютър Акаша. Това е информационното поле, космическо информационно поле. И ти си развълнуван да отидеш да разбереш нещо за себе си. Сега смело излизаш от сферата, едната ръка, другата, единия крак, другия, вече си отвън и гледаш една огромна библиотека. Прекрасна, голяма библиотека. Даже не можеш да си представиш колко е голяма. Не можеш да видиш докъде достига, но знаеш, че е голяма. Там се складира информацията за всички хора, за всички души на планетата и за техните животи. И така ти се насочваш към книгата на твоя живот. Всяка страница
и определен живот. Всяка страница може да бъде и живота на нашия предтец, който ние отработваме сега. Взимаш книгата, виж дали е голяма или малка, лека или тежка, как е подвързана, огледай книгата. Това е книгата на твоята душа. И сега ти с нетърпение, с въодушевление отваряш тази книга. Сядаш на едно удобно кресло и книгата е в твоя скут. Отваряш твоето подсъзнание, твоята душа знае точно къде да отвори. Отваряш на една страница и заставяш така, оставяш си ръцете върху книгата, просто отгоре, върху двете страници, двете ръце върху двете страници. Няма да четеш. Тази информация ти я знаеш. Тази информация сега ти я предаваш на ръцете си и тя прониква в теб, за да можеш да отидеш в този живот, в това място, друго място, събитие, време, когато ти изпитваше подобни блокажи или точно обратното. Твоето подсъзнание знае точно къде да отиде и точно какво да види. И така, държейки ръцете си върху книгата, ти си представяш, че пред тебе отново се появява един екран. Сега като щракна, ти си главният герой в този екран. Един живот някъде. Погледни надолу и виж краката на дете, на мъж или на жена имаш. Отправи поглед и по-нагоре. Как си облечен или облечена? На каква възраст горе-долу си? И най-вече, какво чувстваш, какво усещаш, какво преживяваш в този живот? Сам ли си? Има ли хора около тебе? Страх ли те е? Тревожен ли си? Или ти е хубаво? Или отиваш на място, където времето е спряло и е красиво? Аз ще ви оставя малко да попътувате, да видите, за да може да влезеш хубаво точно в тази картина. И отново усети как се чувстваш. Какво чувстваш, какво преживяваш. Сам ли си или с някой друг? Какво иска да ти каже тази картина? Какво пренесе ти оттам в този твой живот тук? Или какво имаше там, но тук го нямаш? Твоето подсъзнание знае точно какво да ти покаже и как да го осмислиш, да го осъзнаеш. Защото осъзнаването по време на хипноза е най-освобождаващата, трансформираща сила и енергия. И сега запомни този момент. Ако е хубав, се опитай наистина да го вкараш в твоето подсъзнание. Ако е лош момента, просто го остави като спомен, през който си минал, но си пораснал. И си тук, на тази земя. Сбогувай се с този спомен.
Сбогувай се с тази картина. И се върни отново там, в библиотеката. Остави книгата, хубаво я погали. Това е все едно галиш твоята душа. Остави я внимателно там и знаеш, че винаги можеш да идваш и да черпиш информация от твоята книга на живота. Отново огледай библиотеката, благодари, че беше допуснат там да разгледаш, да видиш, да разбереш. И сега се насочи отново към сферата и влез в нея. Едната ръка, другата, единия крак, другия хоп, ти си в сферата, удовлетворен, развълнуван от това свое пътешествие. И сега, пътувайки в тази сфера, искам да направим нещо друго. Тъй като за космоса няма време. Всичко е паралелно. Живота се живее паралелно. Паралелни са цветовете. Както можеш да отидеш в миналото и да разбереш какво се е случило тогава, кое ти е повлияло на живота сега, така можеш да отидеш и в бъдещето. Т.е. така наречената прогресия. И сега, докато си още в тази сфера, решаваш да попътуваш в един момент в бъдещето напред, в твоето бъдеще. Как ти искаш да бъде, да изглежда твоето бъдеще, как ти искаш да се чувстваш в него. Отново си развълнуван, че нещо хубаво ще се случи, защото сега ти определяш какво ще бъде. Ти контролираш нещата, събитията, ситуациите. И така развълнуван, отново излизаш от сферата, едната ръка, другата, единия крак, другия вече си отвън. И сега като екран на телевизор отиваш в един бъдещ период от твоя живот тук на Земята. От този твой живот. И сега дай воля на въображението си. Виж какво правиш. Как се чувстваш. Какво работиш. Какво толкова много искаш да направиш. Каква е твоята мисия. Ти много добре знаеш. Усещаш каква е твоята мисия. И сега смело си представяш, визуализираш, манифестираш всичко, което искаш да бъде. Тук сега няма задръжки. Ако има граници, това са само в твоят ум. Виж себе си. Виж тялото си, как изглеждаш перфектно. Килограмите, точно такива, каквито искаш да бъдат. Виж се в огледалото. И запечатай твоят образ, който искаш да бъдеш. Как смело си вдигнал главата като човек, достоен човек. Как е изправен гръбначният ти стълб. Колко хубаво, активно, динамично и здраво е твоето тяло. И гледайки този образ в огледалото, ти усещаш как невротрансмитерите започват да се движат и тази информация започва да минава през тялото ти точно сега в твоето тяло. Макар че твоят образ е само там, в мисълта и в огледалото. И усещаш как започваш да се гордееш от твоето тяло там в огледалото. Виж точно колко килограма си. Ако си жена, как си облечена. Порадвай се на себе си. И сега сложи едно перденце на огледалото. Затвори го с нещо, за да може това да си остане само вътре в теб. Този образ не трябва да го вижда никой. Ти запечатваш този образ вътре в теб. В твоето тяло, в твоите клетки, в твоето междуклетъчно пространство. И така
Сега виж как се чувстваш. Какво правиш за живота си? Какво точно, какво те кара да се чувстваш удовлетворен? Какво те радва в живота? Какво те умиротворява? Създай този образ. Създай предпоставките, за да се чувстваш точно така. Виж с какво се занимаваш, как се чувстваш, какво преживяваш. Виж и хората около тебе. Ти им помагаш, те ти помагат. Усети тази вселенска любов, безусловна любов. Даваш и получаваш. Изгради образа на съвършенството, на удовлетворението, на щастието, на любовта. Любовта е тази, която ще спаси света и ти го знаеш. Точно сега ти го знаеш, усещаш го и можеш да направиш всичко, което искаш с твоето въображение. А както казах, това, което мислим сега, картините, мислите, енергията, която изпитваме сега, е нашето бъдеще утре. Остани в този образ. Образа на съвършенството, на удовлетворението, на красотата, радостта, умиротворението. И виж точно кои хора ще срещнеш, кой ще привлечеш. Защото в това отпуснато състояние твоето подсъзнание знае точно какво да направи, какво да поиска. Остани още малко в тази картина на съвършенството, която ти рисуваш. Бъди добър художник, талантлив художник на твоето бъдеще, на твоите емоции. Развихри чувството на съвършенство. Развихри своето въображение. Позволи си смело да мечтаеш, да искаш. Да искаш изобилието, красотата, благоденствието, любовта в този живот, защото ти го заслужаваш. И така още малко постой тук, в този твой бъдещ живот. Приеми го, запечатай го в паметта на клетките ти и сега лесно можеш да се сбогуваш с този живот, но да знаеш, че винаги можеш да го привлечеш, защото всичко зависи от твоята мисъл. Това, което сложиш там, в твоята умна главица. Сега с усмивка и благодарност благодари за това, което видя, преживя, почувства и отново се насочи към прозрачната сфера, влез вътре, развълнуван, радостен, умиротворен и се спусни надолу, надолу към твоето тяло. Виж земята отново, града, в който живееш. Спусни се там, в твоето тяло и сега ти носиш спомена на този бъдещ съвършен живот, какъвто ти го нарисува. И така в това състояние на умиротворение, дишай, издишай. Ти усещаш, че ти контролираш нещата. Виждаш как работи мозъка. Това е закон на мозъка. Важна е картината, мислите, които ти заложиш там в твоят мозък. И ти си обещаваш на себе си да мислиш позитивно, да изграждаш такива образи, които действат за твоето благоденствие, за твоето добруване тук, на земята.
Твоят ум, твоят господар, винаги прави това, което ти искаш и мислиш. И сега се отпусни, лежейки или седейки, отпусни се повече и се запитай. Какво още ти трябва, за да се отпуснеш напълно, за да приемеш всичко това, което сега видя и да го вкараш в този твой живот? Поеми дълбоко дъх, отпусни се и си кажи: аз се освобождавам. Освобождавам напрежението, освобождавам страховете, гнева, тревогата, освобождавам вината, освобождавам всичко, което ме блокира, всичко, което ме дърпа назад, всичко, което ми пречи да бъда радост, красота и любов. Аз освобождавам всички ограничения. Освободих се и съм в мир със себе си. Аз съм в мир с процеса на живота. Аз съм в потока на живота. И знам, че каквото и да се случи, се случва по причина. Аз го приемам и продължавам напред. И така си представи как в сърцето ти се отваря една врата. Тя се отваря навънка и ти поемаш цялата светлина, чистота от слънцето. Божествената енергия навлиза там, в твоето сърце, и ти приемаш изобилието на Вселената. Любовта е най-мощното чувство, най-високата вибрация. Всеки ден е нова възможност и ти приемаш тази възможност. Днес е твоето бъдеще. Знаеш, че старите негативни модели са част от твоето минало. Ти с твоето намерение ги оставяш там, в миналото. И сега си един уверен човек. И имаш невероятни умения да се справиш с всичко. Спомни си само колко много неща си оставил назад и си се справил с толкова много неща. Но сега оставяш и блокажите. С твоето намерение ти оставяш всички блокажи назад в твоето минало. И така дишай и издишай, усети тази радост, умиротворение вътре в себе си. Ти използваш мъдростта и енергията на твоето подсъзнание. Ти ръководиш живота си. Ти държиш ключа към щастието, към изобилието и благополучието. И сега вярваш, че живота ти носи толкова много прекрасни неща, защото ти знаеш как работи твоят мозък. Виж себе си, уверен човек, сигурен човек. Ти харесваш себе си, уважаваш себе си, обичаш себе си. Всяка сутрин си представи как се събуждаш като нов човек, силен, спокоен, уверен, очаквайки с нетърпение новия ден, нещо хубаво да се случи. Всеки ден ти правиш упражнения, които да помагат на твоето физическо тяло да се чувства добре, енергизирано, активно. Всеки ден мислиш позитивно и привличаш всичко, което искаш да дойде. И така ти живееш напълно настоящия момент. И приемаш всеки момент, всеки настоящ момент като дар от Бога. Като дар от Вселената. Ти знаеш, че твоето бъдеще е светло, радостно и сигурно, защото си едно прекрасно дете на Вселената. А Вселената се грижи за всеки. Както Слънцето грее за всеки, така и Вселената се грижи за всеки абсолютно поравно. Въпросът е колко ти ще поискаш да вземеш. Както е Слънцето. Някои се крият в къщи и не го обичат, други отиват и се наслаждават и приемат лъчите на Слънцето в себе си, в цялото ти тяло. Така и ти приемаш слънчевите лъчи, всеки ден се зареждаш с тази божествена, чиста, бяла енергия от Слънцето и зареждаш твоето тяло с красота,
любов и благоденствие. Нещо магическо се случва с мозъка, когато е в хипноза. Мозъкът се променя, трансформира, приема мислите, чувствата, които ти му зададеш. И затова в това отпуснато състояние, усещайки как ти постигаш всичко това, как ти даваш посока на твоят бъдещ живот, сега знаейки, чувствайки, вярвайки, усещайки този красив живот, който ти предстои, можеш лесно и спокойно да се завърнеш в твоето пълно съзнание. 1, дишай дълбоко и издишай. 2, отвори очите си. 3, размърдай пръстите на ръцете си и краката си, чувствайки се силен, енергичен, в мир със себе си и радост в душата си. И нека речното бъде сторено. Амин. Така да бъде. Така е. Амин. Така, виждам, че има сълзи. Сега, ако някой, докато е запис, ако някой иска да каже нещо, защото после този запис, нали, ще го пускам и на хора, които искат да го гледат, може сега да каже, ако не аз след това ще можем да се чуем без да записвам. Ще се престраши ли? Да, кажи, Иване. Ти благодаря, Вили. Моля. Беше наистина много хубаво. Аз пак подремнах по едно време, де. Да, то се отпуска под съзнанието. А успя ли да отидеш в прогресията? Прогресията, което е смисъл... Бъдещия живот. Да, и беше много странно. Защото си видях, сякаш бяха моите деца, едното ми казваше мама. Вече семейно се видя, така ли? Да, много странно. Не е странно, просто беше много хубаво. Хубаво, да, това е идеята. Да мечтаем, да се научим да мечтаем. Много, много ми хареса. А с какво се занимаваш? Успя ли да видиш? Да, видях, защото аз имах идея да си направя много голям склад, магазин за натурална козметика и почти препарати. Го видях. В смисъл вече развит, направи много голям, с много клиенти. Супер. Беше наистина много, много прекрасно беше. Много ти благодаря. Моля, сякаш си в него и можеш да усетиш всичко, че го има, че съществува. Да, много е абсолютно. силно нашето въображение и както влизаме в някои спомени, които са ни мъчили и сме там и не може да излезем, така по-добре да отиваме там, където искаме да бъдем. Абсолютно. Благодаря ти. И аз ти благодаря. Някой друг иска ли да каже? Аз искам да благодаря. Беше невероятно изживяване. Буквално усетих лимона в устата и такова слюнкоотделяне. Беше наистина, все едно го правиш наистина, нали. Отидах и в миналото, и в прогресията и много интересно. Нямам търпение на този запис, защото нали, със всяко слушане може да се чисти, или как да го кажа, различен проблем и различни неща. Да. За мен беше невероятно и този път не заспах, както Ванчето ли беше детка. Аз не заспах, което много такова за мен много добре. Миналия път заспах, но този път не беше невероятно изживяване. Да. Аз точно за това исках да бъда и днес, защото особено и сега с тези затъмнения, просто информацията е отворена. Канала е отворен, портал е отворен и можем толкова лесно. Виж, абсолютно за нула време влизаш там и се разиграват събития. Все едно гледаш някакъв филм, в който наистина ти си главният герой. Радвам се. Да, аз ще изпратя и записа после, за да може, защото сега, да речем, работиш върху един проблем. Следващия път можеш да работиш върху друг проблем. И то си отива. Подсъзнанието знае точно къде да те закара. Точно кой да видиш, какво да изпиташ. Като в минал живот може да бъде нещо лошо, което си изпитал, но може да бъде и хубаво. Предният ми клиент, който беше сега сутринта, макар че сега е трудно, макар че сега е труден живота, влезе в животи, които имаше само красота. Безусловна любов и красота. И т.е. нейното подсъзнание казваше enough, стига вече. Искам си тая красота и безусловната любов. Това беше посланието.
Така че всеки може да отиде в абсолютно различни такива спомени. Някой друг иска ли да се изкаже? Да каже какво е почувствал. Да. Аз искам да ти благодаря много. За мен беше много вълнуващо. Може би съм под влияние все още и от вчерашния ден. Не, може би, аз чувствам, че е така. Канала се отваря, да. Да, което беше за мен едно много прекрасно продължение и в днескашния ден. Интересното беше, че за първи път, аз съм слушала твоя хипнози и друг път, но за първи път се видях в минал живот и може би, сега разсъждавам се още върху това, видях, нали, какво ме спира в сегашния. Видях се като, че ме държат стегната в един метален обръч през средата на тялото и ме стискат. Това е като мъчение, нещо такова го усещам. Но всъщност усещам и виждам, че тези, които го правят, изпитват неистово силата, която трябва да вложат, за да го правят. А всъщност мен не ме боли. А те си мислят, че мен много ме боли, ме наранява това. Нямам идея, ти може би ще ми помогнеш, нали, в тълкуването на това какво е. И като те очакват от мен аз да се задуша през средата на тялото. Действително има такова нещо, но аз съм над това нещо. И просто ги наблюдавам отгоре какво правят. А след това видях, когато трябваше да сложим двете ръце върху книгата, видях Исус Христос, Създателя, видях срещу мен, който се усмихваше и пред неговия образ беше лицето и образа, само така главата на учителя. Петър Дънов. Да, на Петър, един за друг. И се усмихваха много. Попитах ги нещо, искат ли да ми кажат. Или аз, те само ми се усмихваха и така ми подаваха ръце. Нямаше, нали, като някакъв особен вид послание, нещо. Нали, нямаше, но това беше. Нали, това за мен обаче беше много силно. Изключително силно, направо ми се стопли цялото душа. Да. Видих, че съм едно с тях, в смисъл, че винаги съм била едно с тях. И съм с тях. И двамата. Това съприкосновение с тях. Да. Защото ти, виждайки ги, значи ти започваш да влизаш в тяхното информационно поле и от тяхната мъдрост започваш да взимаш. Да. Мъдростта, към която ти я носиш всъщност, сега трябва да я изявиш. И те ти казват, че дързай, нали, имаш тая сила, имаш тая мъдрост. Според мен това също е посланието, защото ти я носиш в себе си. Силата и мъдростта. Да, така е, да, права си. Много благодаря, Вили. Мирослава, гледам, че ти беше доста емоционална. Само да се анмютнеш. Да. Здравей, Вили. Аз малко трудно влязах, не знам защо. Но успях, нали, да се включа. Много интересно. За пръв път и аз се пренасям на първата част. Абсолютно нищо, може би, нали, нямах време така да се отпусна, но в момента, в който каза да се сложим ръцете на книгата, аз се върнах в предишен живот в пещера. Бях мъж на средна възраст и бях, не знам, бяхме точно като уния с поличките на кръста, нали, пещера, какво си представяме всички като чуем. Аз бях главния, всъщност, главатаря или не знам, там на групата, не знам как да го кажа. И всъщност се отнасях много несправедливо с по-голяма част от хората и някак си аз решавах кой как да се чувства. И всички някак си бяха седнали, свити, нали, аз най-отгоре. И когато се пренесах в регресия, не знам защо ми излезе омбудсман. Нещо свързано с грижа за другите. Неравнопоставените хора, нещо такова. Ванчето беше с мене. Не знам.
Не знам, видях Мгм. никаква козметика и никакъв склад. Помагаше ми някакси, но всъщност беше като грижа и помагане на хора. Да. Точно. Един Един вид вид никой да не ти казва как да се чувстваш, а ти сам за себе си да решиш. Нещо такова беше. Просто да. беше уникално изживяване. Да, това, правотата, нали, че всеки човек е свободен и има избора си. Точно, Докато в да. преден живот ти си контролирала, Да, сега искаш ти да си свободна, но да дадеш свободата и на другите. да, и някак си да им помогна, да си Мгм. търсят правотата, истината, Мгм. никой да не им казва какво да правят и А ти това. занимаваш ли се с право нещо? Не, не. А? Но аз в Да. една хипноза на Валето си чух така много, си поисках и си пожелах да си чуя Архангела и чух Рагуел. А той Мгм. всъщност е точно на това, на защита на беззащитните, на справедливостта. И не знам Мгм. изобщо дали има някаква връзка. Да, може, да. Защото всяка душа си има мисия. И е хубаво в такова отпускане някак си да се свържеш с мисията на твоята душа. Това ти толкова много да го искаш да помагаш на другите. Общо взето хората, които идват тук и при мен, ето и в откривателите, сме такива хора, които искаме да помагаме като цяло. Не Да, напразно се събираме и контактуваме и изграждаме една общност. И затова ти си видяла и Иванчето, защото ние сме една общност и си помагаме. Дори не физически, мислено. Например, нали, си спомняш много често някой, като се разболее в групата, изпращаме обща молитва и то се получава просто. Това е. да. Да. Така че може да се насочиш нещо към това, да. То не се знае на къде ще тръгне живота. Абсолютно. Много благодаря. Моля. Гали, ти беше емоционална, но ако искаш, може да не говориш. Микрофона. Микрофончето отдолу. Да. Извинявам се, казвам, че още 1 час няма да ми стигне, за да ви разкажа това, което преживях. Даже нали, в 3 епизода беше всичко, в такива детайли и подробности, че наистина няма да стигне времето. Ще го разкажа нали, на нашата среща с теб по-късно и се надявам с тези страхотни дами да имам възможността лично да се запозная, защото с много от тях се докоснах по емоция, да не кажа с всички. Да. Така че хубавите неща предстоят. Беше много вълнуващо, изключително просто нещо разтърсващо. Да. И трите неща бяха свързани Мгм. и мисля, че имаше скрит подзамисъл, който изплува на повърхността и ми даде много отговори. Да. Точно така. Вие сега, защото сте достатъчно сетивни, да можете да видите какво сте видяли, да го изтълкувате. Именно Да, като е в сесия one-to-one, нали, можем повече да поровим и да тълкуваме. Сега няма тази възможност, но пък вие сами можете да се тълкувате и това е хубаво, че може всеки път и за друг проблем да се отива. Да, и най-важното, което забравих е благодаря ти ви. Моля. При теб си тръгна трансформацията, виж, няма нищо случайно и как успя, въпреки трудностите, успя да се включиш. Просто душата ти много иска. Иска. Така напира, че не мога да я спра. Ама и не искам. Да, точно това е, да. Ами хубаво, радвам се, че така имахте и смелостта да говорите, защото нали, аз ще го пусна този запис особено на хората от откривателите, те искаха да слушат, нали, който прояви желание. И аз съм ви благодарна, защото така ме карате още повече да се включвам. А пък аз винаги, някой като ме потърси, отивам. Ето, Валето, в откривателите тази дата, да, свободна съм или другата, отивам. Но аз лично не проявявам инициация от моя страна. Обаче тази енергия беше толкова силна 11-11, че ме чувъркаше. Направи го. Аз се отлагах. И предпоследния ден го направих, така да се каже. Обаче така трябва и сега се надявам наистина да бъда малко по-активна, защото в крайна сметка пък на мен ми се каза като послание, стига си трупала за себе си, давай го това, което трупаш. Тия знания трябва да се дават.
Иначе няма смисъл. Така че, Пепи, и за тебе се отнася, ти даваш, имаш много, раздавай на другите. Това ще направя. Вчера това и Валето ми каза като послание един вид, нали, от цялата работа, че просто при мен трябва да започна да действам с писането и с други неща, буквално от вчера за днес. В смисъл, няма време вече за кога да се покрия. Да. Малко и много ние се крием, защото ни е по-лесно. Защото другия закон на мозъка е, че обича познатото. По-спокойничко, по-познатичко, както си ни е добре, като излезем от зоната на комфорт, не ни е комфортно. Обаче полека, с малки стъпки е хубаво да излизаме от зоната на комфорта. Да. Проявим мисията. Ами хубаво, много се радвам, че бяхме заедно. И така, до нови срещи, чувъркайте ме и вие, защото вие като искате и аз тогава със сигурност ще го направя. Чао на всички. Чао. Благодаря.